Днес ще поговорим за нещо, което почти всеки човек е изпитвал поне веднъж в живота си. Започваш нова диета, обещаваш си, че този път ще тренираш редовно, решаваш да учиш нов език, да създадеш бизнес, да започнеш YouTube канал или просто да промениш живота си. В първите дни си изпълнен с енергия. Имаш чувството, че нищо не може да те спре. Гледаш мотивационни клипове, четеш вдъхновяващи цитати, представяш си бъдещето и си убеден, че този път всичко ще бъде различно. Но след няколко дни или няколко седмици нещо започва да се променя. Сутрин ставането става по-трудно. Желанието намалява. Задачите започват да изглеждат скучни. Изведнъж започваш да намираш оправдания. Ще започна от понеделник. Днес съм уморен. Нямам настроение. И преди да се усетиш, всичко приключва. Мотивацията просто е изчезнала. Но защо? Защо нещо, което вчера те е карало да гориш от желание, днес не означава почти нищо? Истината е, че мотивацията е една от най-неразбраните човешки емоции. Повечето хора вярват, че успешните хора са мотивирани постоянно. Представят си милионерите, спортистите или известните личности като хора, които всяка сутрин скачат от леглото с огромно желание да работят. Реалността обаче е съвсем различна. Никой не е мотивиран постоянно. Абсолютно никой. Дори най-успешните хора имат дни, в които не им се прави нищо. Разликата е, че те не чакат мотивацията да се появи. Те действат независимо дали я има или не. И точно тук се крие голямата тайна. Мотивацията не е гориво, което можеш да складираш. Тя е емоция. А всички емоции са временни. Представи си, че си гледал страхотен филм. Докато го гледаш, си развълнуван. След няколко часа вече не мислиш за него толкова често. След няколко дни почти си го забравил. Същото се случва и с мотивацията. Когато гледаш вдъхновяващо видео или прочетеш силна книга, мозъкът ти освобождава химикали като допамин. Чувстваш прилив на енергия. Но мозъкът не може да поддържа това състояние постоянно. След известно време всичко се връща към нормалното. И ако разчиташ само на това чувство, почти винаги ще се провалиш. Още по-интересното е, че мозъкът обича новото. Когато започнеш нещо различно, всичко изглежда интересно. Нови обувки за фитнес. Нов бележник. Нов лаптоп. Нов проект. Нов YouTube канал. Нов бизнес. Самото. Начало е вълнуващо. Но след като новостта изчезне, започва истинската работа. А тя почти никога не е толкова забавна, колкото сме си представили. Именно тогава повечето хора се отказват. Не защото целта е невъзможна, а защото вече не усещат същото вълнение. Това е напълно нормално. Нашият мозък е еволюирал така, че постоянно да търси нови стимули. Преди 1000 години това е помагало на хората да откриват нови източници на храна и да оцелеят. Днес обаче този механизъм работи срещу нас. Вместо да довършим започнатото, започваме да търсим следващото интересно нещо. Затова хората започват десетки проекти и почти никога не ги завършват. Друг огромен проблем е, че очакваме резултатите твърде бързо. Ако започнеш да тренираш днес, утре няма да изглеждаш различно. Ако започнеш да учиш език, след 3 дни няма да говориш свободно. Ако качиш първите си видеа в YouTube, вероятно никой няма да ги гледа. А мозъкът не обича забавените награди. Той предпочита нещо, което носи удоволствие веднага. Именно за това социалните мрежи са толкова пристрастяващи. Един клик, едно видео, един лайк и получаваш моментна награда. Докато истинските цели изискват седмици, месеци, а понякога и години усилия. Мозъкът започва да сравнява двете възможности. От едната страна стои трудната работа с далечна награда. От другата страна стоят безкрайни кратки удоволствия, които получаваш веднага.
Не е трудно да се досетим коя страна печели при повечето хора. Но има още нещо. Често бъркаме мотивацията с вдъхновението. Вдъхновението може да дойде от филм, книга, човек или случайно събитие. То е искрата. Но искрата сама по себе си не може да поддържа огъня. За да гори огънят дълго време, трябва постоянно да добавяш дърва. В реалния живот тези дърва са навиците. Именно навиците движат живота ни много повече от мотивацията. Замисли се колко неща правиш автоматично всеки ден. Миеш си зъбите без да мислиш. Заключваш вратата. Проверяваш телефона си. Всичко това са навици. Представи си, че трябваше всяка сутрин да чакаш мотивация, за да си измиеш зъбите. Звучи смешно, нали? Но точно така много хора подхождат към работата, ученето и мечтите си. Те чакат да им се прииска. А това рядко се случва достатъчно често. Истината е, че действието създава мотивация много по-често. Отколкото мотивацията създава действие. Звучи странно, но е доказано отново и отново. Колко пъти не ти се искало да започнеш някаква задача, но след като си работил 10 минути, вече си бил напълно потопен в нея? Това се случва постоянно. Мозъкът често се съпротивлява на започването, а не на самата работа. Именно първите няколко минути са най-трудни. След това всичко става полезно. Затова много успешни хора използват едно просто правило. Казват си, че ще работят само 5 минути. Само 5. Без никакъв натиск. И в повечето случаи след тези 5 минути продължават още половин час или повече. Най-трудната част винаги е началото. Друга причина мотивацията да изчезва толкова бързо е, че често изграждаме фантазии, а не реални очаквания. Представяме си как ще станем успешни, богати, известни или щастливи. Но не си представяме скучните дни. Не си представяме провалите. Не си представяме критиките. Не си представяме умората. Когато реалността удари, започваме да мислим, че нещо не е наред. Истината обаче е, че точно това е нормалният процес. Всяка голяма цел включва огромно количество скучна, повтаряща се работа. И колкото порано приемеш това, толкова полесно ще продължиш напред. Съществува и още един психологически капан. Нарича се ефектът на идентичността. Ако постоянно си повтаряш «аз не съм дисциплиниран», «аз винаги се отказвам», «аз съм мързелив», мозъкът започва да приема това като истина. След това всяко действие се съобразява с тази представа за теб самия. Но ако започнеш да мислиш различно и да се държиш като човек, който изпълнява обещанията към себе си, постепенно изграждаш нова идентичност. Не става за ден. Не става за седмица. Но всяко малко действие е глас в полза на новата ти версия. Представи си двама души. И двамата искат да напишат книга. Единият чака вдъхновение и пише само когато има настроение. Другият пише по една страница всеки ден, независимо как се чувства. След 1 година кой ще има завършена книга? Отговорът е очевиден. И няма нищо общо с таланта или мотивацията. Има общо със системата. Именно системите са това, което липсва на повечето хора. Те имат цели, но нямат процес. Искат резултати, но не изграждат ежедневни навици. Представи си, че пилот управлява самолет само когато е мотивиран. Би ли се качил на такъв полет? Разбира се, че не. Пилотът следва процедури. Именно за това самолетите летят безопасно. Същото важи и за живота. Ако разчиташ само на настроение, ще се движиш хаотично. Ако имаш система, ще напредваш дори когато не ти си иска. Интересно е също, че хората често се сравняват с чуждите резултати, но никога с чуждите усилия. Виждат успешен YouTube канал, но не виждат стотиците видеа, качени преди това. Виждат богат предприемач, но не виждат хилядите часове работа. Виждат спортист с невероятно тяло,
но не виждат годините постоянство. Социалните мрежи показват финалния резултат, а не целия път. Това създава илюзията, че успехът идва бързо. Когато твоят напредък изглежда по-бавен, мотивацията започва да изчезва. Но истината е, че почти всеки успех изглежда бавен, докато не се случи. След това всички казват, че е станало изведнъж. Всъщност, зад всяко изведнъж стоят години, които никой не е видял. Има още една причина мотивацията да си тръгва толкова лесно. Хората поставят прекалено големи цели. Казват си, отутре ще тренирам 2 часа всеки ден. Ще уча по 6 часа. Ще работя без почивка. Това звучи впечатляващо, но почти никога не устойчиво. След няколко дни настъпва изтощение. След това идва отказването. Много по-добре е да направиш нещо малко, което можеш да повториш стотици пъти, отколкото нещо огромно, което ще издържиш само 3 дни. Постоянството почти винаги побеждава интензивността. И може би най-важната истина е следната. Мотивацията никога не е била предназначена да те носи до финала. Тя е предназначена само да те накара да направиш първата крачка. След това идват навиците, дисциплината, системата и постоянството. Ако чакаш мотивацията всеки ден, ще чакаш много. Но ако започнеш да действаш независимо от нея, постепенно ще откриеш нещо много по-силно. Ще откриеш увереността. Защото увереността не идва от мисленето. Тя идва от доказателствата. Всеки път, когато изпълниш обещание към себе си, дори и малко, започваш да вярваш повече на собствените си думи. И това чувство е много по-ценно от всяка временна мотивация. Следващия път, когато усетиш, че мотивацията те напуска, не мисли, че си се променил или че не си достатъчно добър. Напротив. Това означава, че вече си стигнал до мястото, където повечето хора се отказват. А именно там започва истинската промяна. Не когато всичко е лесно, а когато продължаваш въпреки липсата на желание. Защото в края на деня успехът рядко принадлежи на най-мотивираните хора. Той принадлежи на онези, които са се научили да вървят напред дори в дните, когато мотивацията напълно е изчезнала. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е било интересно, ще се радвам да се абонирате за канала. До следващия път.